До мен е Иво Славчев. Знаете, той не се нуждае от представяне, бивш футболист. Сега участник в Ариана. Продължава твой отбор на финалите. Какво очакваш да се случи тук следващата седмица? Надявам се малко да са по-коректни мачовете, защото имаше тук изблик малко на ферплея се играе, защото все пак се играе за удоволствие, а не за някакво класиране, да се гони някакви шампионатни там купи и такива неща. Къде ще стигне твой отбор? Надявам се да влезем там в осмиците. Това ни е целта. Това група се играва за доста отбори. Какво очакваш да се случи в първенството? Как виждаш борбата за титлата? ЦСК имат сега тежък матч с Миньор. Ако вземат матч с Миньор, мисля, че ще станат шампиони. Това им е Рубикон. Мисля, че този матч в Перник ще им е най-важният за годината. И така, мисля, че там ще се реши шампионата. В финала за шампионска лига на кой от двата отбора залагаш, Челси или Байер Мюнхен? Аз съм за Челси. Залагам за Челси. Винаги съм за червения цвят, но тук съм за Челси. На този финал съм за Челси. Някакво пожелание към участниците в Ариана, да им пожелаеш нещо и към феновете, разбира се. Всичко най-хубаво, живи и здрави да са и да пият повече бира Ариан, защото наистина е хубава бира.